Бавно, пак. Виж. Много е лесно, Иго. Виж, имаме дърпаш и с вътрешната част. Хоп. Съвсем леко, не вкарвай толкова сила. Имаш съвсем леко, тя топката си отива. Давай, давай. Добре, вътрешната част е добре. Това го прави хубаво. Защото най-лесното. Лесно си, да, лесно си, да. Аз има и още други. Браво, добре. Давай. Айде, давай сега. Ага, върни се, не, външната вътрешния, ти само върни се. Само с вътрешната. Върни се оттам. Ти само с вътрешната част го направи. Давай, имаме външна, вътрешна. Бавно. Мисли. Ето, направи го. Прекалено бързо да ги направи всичките. То е така и вкъщи винаги ние всичко бързо да стане. Не може, не става така. Добре. Давай. Давай. Някого, дай. Прекалено иска бързо всичко да мисли, че всичко може да направи. Да, той така, аз мога и край. Да, не става така, не може.